Здравейте хора, аз съм Юникс. Днес ще играем на Undisputed епизод 2. Ще се развиваме като звезда. Последния път загубихме в турнамента, гледайте последното видео. Малко беше дълго, така че моля прескочите. Но днес ще играем и както виждаме Канел. Как се каже? Канел. Аз съм много тъп. Не, чак. Канел се каже, що бе? Чак. Сигурен съм, че се каже... Да бе, Канел се каже, бе. Чак, да квалифайнам информацията, че имам много мазни боксърчета в тая България. Кой ги знае къде са крият тия кучета мазни, ма... Да. И тъй. Време да пръскаме. Да прибиеме хора на ранкет. Добре, уейт категорията си ми е добра. 55 лева съм, добре. Този го бихме минали епизод, така че викам... Кой да прибием? Jesus филипинец или Сергей украинец? Ай, Сергей, че някакъв такъв джинджер, някакъв мрази, някакъв такъв ми... Странен ми бе, тя го знам. И той е някакъв странник там. Те живей. Добре, тук мисля да... Апгрейдвам Power Punching. Това. Health Recovery. И тук ще имам рекаварито. И съм готов. Направо свежарка сме. Strained? Нали ти апгрейднах? Стига, бе, спреш някаква гара с мене. Нищо. Ето Канело, мой човек. Един от най-добрите... Един от най-добрите, не най-добрия. Да уточня. Къде ще се бием? Тук вече по-сериозна битката. Има 50 човека на кръст. Дай, може ще ги пръстаме. Дай, правим го. Той е джинджербред. Или се го прави. Какво? Червен картон. Пал съм. Какво е? Не. Ти нещо така... Добре ли са? Чакай. Няма се разберем те с тебе. Скумрио. Не, брат, стига! Гледай. Спаме го? Дъко имаме от... Гнома, виж го, мяза го на гном, с този нос с тия уши. И е такъв, мяза го на уния... От празника на детелинките, как се наричаха, бе... Смърфовете, забравя как се нарича. Нещо си там. Ма виж го, мяза го на джинджер смърф. Пах ти... Сега едно хубаво ливър шотче, както... Стига, бе. Аре, две, бе.
Добре, Добре, аз не мога да разбера едно нещо. Тези... Виж колко са бавни. Как ще го цапна. Great shot to pull them down. That was a good first round. Keep it up, добре. Прекрасен първи рунд. Продължавам същия дух. Пам. Уф! Хед мувмента. Ха! Нещо, брат. Кукваме. Аха, диса на малата оставаме на друг път. Няма проблеми. Само не трябва да ме нокаутират. И това е. Аре, мой. И сега, това ще се работи ли? Пам. Той го яри, брат. Чакай. Добре. Ударяхме го добре. Аха, don't get knocked out. Не трябва да му нокаутират и печелим. Oh shit. Това е лесно да го кажеш.
Той не знае откъде му идват, брат. Той не знае откъде му идват. Пам. Не. Не. Дръж. Воу. Чак. Тъй. Молец. Yes. Печелим бе. Печелим много ясно е. Винаги сме печелили бе. Виж 4 точки говорят той. Я бега от тука. Дай малко губим на килцара направим. Ето е малко decent. Дай сега малко мускулки да направим. Стилен ще тренирам през тия такова, така че няма проблеми. Да видим кой ми се бием. Его пак Сергей. Его Ростослав. Хаврулукук. Абе. Филипино Джиза ще се бием с него. Да го видим как всеко са го наименували те. Той би стои с той страна много теж. Само толкова мама. Добре. По тази лойка тай стамина ете яко. Тук се починаме. Да сме готови. Хубавото сега е, че нямаме много такива и в смисъл не сме много не са кати, ами не се нараняваме толкова много. Не трябва докторите да направят. После като станат на 30-40 мале. Тренировките ги измарят повече и повече трябва да ги оправиш. Така сега виж го. То на нищо не трябва да му правя. Бе, бладо Джизуса, да видим така си. Само ми ела в рейндж и си махни гарда. Брат. Знам ги цяла комбота, всеки ми ги прави, бе. Правите ми ги цяла игра, бе. Ботови. Ако ще се биям Бори шотове, ти не знаеш. Чай малко совецство да пробваме. Абе, дай назад, бе. Бах ти та пака. Стъпа назад, бам. Тъй. Глей.
Ей, хубава работа. Ти го блокираш долу, той те удара от страни. Дели, бе. Аре, ударим още веднъж цялото ти, брат, той ще направи на оцет. По-спия да машиниш още веднъж. Твоята мамица китайска ще ме удряш в скапаното си. В скапаното ми тяло ще ме удряш ти. Скапан мангал. Той ще ви сега. Не сега гледай, какво ще ми се случи. Стой, гледай. Аре, откъде се гърда, маза. Не, ела тук твоята. Нали много ще ме путаш, бе? Ела тука. Не, изобщо не ми го спасяй. Сега гледай какво ще стане. Давай ми го насам, сега ще ви откъде изгря слънцето този циган. Ела ме тука. Ще те направя, ще те спукал по-направо човек, разбираш. Тъй няма да бъде през целият си живот, обещавам ти го. Не знаеш какво, брат? Вземи се. Да бия с киримирица, да бия. Колко на колко сме. Ей сега, знаеш какво? Не ми се рискува, ще му нараня окото до така степен, че не му се би. Айде. Отвор. Люби се, стига с този скъпан. С тази скъпана защита да ти тева, да пикам.
Добре, аз мога да правя това. Не, нямам тук. Ти, без да те нокаутирам, не искам да излизаш от този ринг. Моля ти се, дай ми. Браво, благодаря ти. Исках го нокаутирам, но не успях. Бука, ти сме кука. Тук настигна и Солокин на Хиго, изпреварях пак, бе. И лесните си, гритрните си, ка пречеля, айде, бе. Яша. Добре. Sign the contract, big boy, sign the contract. Където викаш, шо няма, къде съм те откачал. Renew. Дай за 7 битки напред направо. Да не се занимавам с вас. Това имаме. Кое съм? Аз съм, вижте, бе. Вижте, аз съм 48 на класацията. Кой е на първо място? Джо е. Аха. На второ е Тос. Еди Хол. Съм много надолу, бе. Този циганин преди беше на първо място в предишната кариера, която играх. Не знам какво стана, ама Еди Хол се справя добре, бе, на 15-то. Браво на него. Ево. Представяш се събим с Еди Хол, брат. Това ще е много яко. Още съм на 18, добре. Тук е добре. Българина. Емил Крастевич. Александър Борисов. Трябва да се бием с това, което е най-много пари. Някак трябват ни пари. Цяла игра ще ни трябват. Защото виждате ли тия всичките такова. Много рядко съм. Това последното е за стойни шампиони. Докато да, съм се тук в мишевия фитнес на Пати Пенка. Тук да е задължително до малко от той. Той е задължително. Той е задължително. Сега пак трябва да се апгрейд на хилта. Естествено, защото нямам такова. Хубава работа. Минус 8 сила. Силата ми е ужасно слаба в момента. Смисъл, изобщо не съм силен. Това наистина не е добре. Обаче пък спида ми е ужасно добър. Дано стамината ми не е толкова да не си изхвърля толкова лесно.
Hmm. Te, te, te. Te, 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 te. Te, te, te. Uff. Te имаше късмета да ми са. Йохо. Добре. Добре, трябва да се вгретвам повече стамина реген. Тази лък. Пум, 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 пум. Гледай, коста. Пам, пам. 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 Знаеш какво? Иди... Уф. Направо го разбихме, газис. Така. Нека видим следващия. Глей. Аре бе. Ха! Блокиран. Аре бе. Аре. Добре. Аре, дай. Едва. Едва. Аре, дай. Гледай сега.
Това ще ти е последното нещо, което ще видиш, брато. Това ще е последното постижение. Този ще го направи на пастета. Ей, сега ще видиш. Колко рунди имам? Теба. Четвърти рунд. Естествено, кочерах тук, брат. Не, брат. Удари ма още веднъж по тялото такива бори, защото щеш. Сега тук е сет. Давай, оглеждай го по-бързо, че трябва да го бием тоя. Не бе, не е alright. Сега ще го направя още по-червен. Молец. Молеца, просто ми го дай. Yes! Ей, сега ти пръснах панера, брат. С той гледай какво ще се случи. Директно. Хич не ми пука вече. Къде ми? Power punching. Jabs, straights. Right hand power. Сега ще видиш какво ще се случи, брат. Няма повярваш какво ще стане, бе. Разбираш? Ще се чуеш. Како е? Как съм по-слаб? Нали апгрейдвах тук. Апгрейдвах за сила. Това ми вика, че съм слаб. Сега ще си го изкарам на тоя.
Ей, сега ще виж, какво ще се случи. Глей. Молец е... так... Няма пък отивам за нокаут. Добре. Явно мощните пънч ударени работят тука. Айде бе. Пада бе, знаеш колко ми пука какви са, какво също са, дай да го убием тоя бе. Сега гледай, какво не са забита? Добре. Перфектно, перфектно.
Още малко и ще го победим. Аз не мога да разбера само защо имам 4 рунда, това е. Може би, защото съм още амичър. Ема то... Да. Добре. Имаме рунда, да. Взели сме го с една точка. Четвъртия рунда, да. Реалити чек, брат. Да, ударима в цялото. Да, ударима. Айде, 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 айде. Гледай сега кой ще стане, гледай сега кой ще стане. Сега, ще го погледне. Ще му каже, че не може да продължи. И ще го дисквалифицира. Заради... Защото му навредих на окото. И става тикео. И говорех с едно през цялото време. Бог. Да се бега от тук бахти мършата, да му падне рейтинга. Сега че мога да тренирам. Има ли го още ли, бе? Вече е извън лигата, мисля си такъв, извън нивото ми. Извън нивото ми. Айде. За този същия, където е, да го бием. Не иска. Ще ни даде 1000 още. Дай него ще изберем. Ето го, новия фитнес. Купехме го. Сега. Почваме якото тренировки. Искам стамина. Искам стамина recovery. Не ми пука кой какво каза. Стамина recovery ми е най-важно в момента. Кажи ми, че това ми дига стамината. Yes! Да. Това ми дига стамината. Точно това ми трябва. Стамина recovery. Абе. Кай да моля, ти знам всичките. Ето го, Александър Ясък. Най-добрия. Тя тук тренират нещо, те. Всичките. Ема на мене. Също кой се справям. Е това турче, където го прибихме. Брат. Някакво... тук е кратона. Пау. Добре, брат. Искаш ли да...
откъде изгря слънцето пак. Да, първи прекрасен рунд, пази станата, бла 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 бла. Добре, пич, колко ще поемеш? От тия удари, бе, брат. Бах ти кисценята глава. В смисъл не съм от най-силния, където удря, ама... Не. Не е нужно да... Така ма зле поставиш сега. Нокаутирах го от първия път. Бах ти пълък. Печели. You won. The artist from Bulgaria. Айде, чай да ти възстановим чакай, апгрейд коуч. Аз имам апгрейд, тебе забравих. Стамината. Fucking... Стамината задържана. На първо място стамината. Няма проблеми. И сега ще ги свалям бързичко. Това не е ли този циган? Избирам тебе, мърш. Да, както и предположих, ще сваля леко килца, тренирайки сега. Малко така. Чатпад. Yes, добре. Стамината ми изглежда сравнително добре за първи път. Мисля, главно стамина и сила да вкритвам. Айде. Да, същия цигани. Саутпол? Чакай, какво? Мой човек, нямаш на идея от кога те чака да ми скочиш.
Много ясно, че вижте всичко гигант се бия. Пише ми, че съм си събил малко от 100 минута. Трябва ми Кейо. Подай, бе. Мазан циган. Мазан циган. И че е там, където си сърдил пеята. Едва му го никой църах. Тайското му. О, не. Шуря. Just win the last run. Добре. Много близко сидиш, Майя.
в лицето ти. Fortnite. Така. Кой знае. Ама. Тъй хубав един тъпаник е. Да му се маркира на зъбчетата. Айде бе, кадрав циганин, падай. Моля деца, падай. Падай. Бах ти мангасан, но пак се изправи. Той рефера не е много бял. Какво се прави? Сега гледай. Не успях. Абе. Чакай. Още един удар, молец. Да се знаеш, маршал, два пъти още. Айде. Ей, ти са прави. Ти са прави да бягаш от тук, шибан. Даже не те знам откъде си. Даже не го знам откъде е. Да го имаме в китайца, да го имам в индианеца. На кое място? На 43-то място съм. Добре. Бяхме тук. Сега сме... Никой не знам и тия. Бяхме на 46-то, сега сме на 43-то. Вече сме втората класация ранг. Тук не съм много силни още, но не ни пука. Този бабуняк се издига. Един е паднал. Що параш, бе, мой? Тук има по-сериозни... Тук има по-сериозни хора, където... Джек Джонсън, Флойд Петърсън, Джо Луис, Роки Марсиано. Да, това не е. И той е там. Ама трябваше да добавя хубавите... Нещо караш се бием срещу този. Къде беше, бе? Еди. Къде се е Мишко? Ти ще стигнеш на високи нива. И по-добре да стигнеш, защото да мога да бия с тебе. Ама да. Направихме го 50 и кой левел. Ясно, стамината ми куца, той ми куца, всичко ми куца. И хилтът. Доста ми куца. Еми хора, това ще е от това видео. Ако ви е харесало, лайк, subscribe за още. И ще ви очаквам. Да ти ева майката, защо се трябваше да спираш мишка неща с наманцата ти. Китайска, да. Това беше от това видео. Чао и до следващия път.